Здравейте. И чуй. Днес аз ще направя един чисто нов survival. Така, нека да почвам, няма време. Какво правя? Как трябва? Това дърво ще ми трябва поне 100%. Зима сказахме. Що къпим, що къпим? Това achievement, Крал, са те набих. Така, това е един нов поредица survival. Тази поредица ще бъде на български. Този път няма да псувам. Искам да събирам дърва, да съм бър в Майнкрафт. Искам да имам много вилши. Това няма значение какво аз искам. Сега е важно едно. Ти краво, цеде, цъкай, цъган, мръсен. Мре. Мале, колко крави кравената Коледа. Абе, ти казах, малко от неща сте ми. Има нужда от това пържолки. Абе, умри бе, Yes! Мали цяло едно кош. Краво, искам пуснеш две. Си направя бутушки. Не ми yes! Гледай се как бега. Малик, аз се обърках. Както е, тук ще сложа, защото искам да е при езерцето, плюс това, че съм на пасифо. Не съм, добре. Както гейм. Така, трябва да си направя. Естествено, крафтинг тейбъл. Това е невъзможно да се живее без крафтинг тейбъл, чето. Но запомнигаме! Без крафтинг тейбъл не може да се живее. Така. Тук ще го сложа. Сега си правя 1, 2, 3, 4. 1, 2. Така, една кирпичица. Много се радвам. Още, ако сега може да намеря кол, обаче ако не намеря, ще трябва да си изкопа дърво. Това даже ще си изкопа дърво. Нека първо да си копам аз дупка в земята. Та пещера няма да изглежда така след няколко, да кажем след 5 епизода. След 5 епизода тази пещера ще изглежда много секси. Така, този епизод ще бъде 15 минути. Моля ви, гледайте го с любов, както обичате жена си. Или ако нямате жена, просто го гледайте така, с кеф. Така, трошим. Окей, добре, това ми стига. Мисля, изобщо не ми стига, трябва да си взема дърво. Как можах да съм толкова прост, че да не си взема дръвче? Значи, мраза се. Тъпо има аз малко ще отида да потърся Баям, т.е. село. Ако намеря село, се заселвам там. По-бързо се копа. Добре. Тим да потърся селце. Паде вода ти плуваш. Та не може да плува. Мъртва си за мене. Знаеш ли защо? Защото ти си... Добре, пичове. Моля ви до сега, само да кажа, гледайте. Ръмастъри от Дуду. Мале. Аз съм 1.5.2 версията, не съм 1.5.6, да знаете. Че още малко ще потъде. Всъщност ще се преместа. Но няма да си взимам нов крафтинг тейл. Тук ще крафтим даже. Добре. Така, тук тия дърва ще ги усъкам и там виждам крави. Първо ги помислих за скелети. Всъщност, пичове, ако кой ме гледа, нека напише в коментарите кое е най-любимото Майнкрафт чудовище, защото на мен любимото ми чудовище е това, скелета. Прасенце, хубаво, прасенце. Мале, тук колко листа. Покай, тия краи са детнали. Аре, чупи бе. Коза. Сега те щупих. Много искам да ми спадне ябълка, защото така, просто за кеф. Разбрата нали? Как че да? Играли ли сте Scary Maze?
Ако не сте играли, не дейте да играете. Отвратителна е тази игра, просто заражет. Не е готина. Не е готина като Minecraft, бебе. Тя е тъпа, страшна игра. В смисъл, аз съм чул от едната, че Scary Maze на доста хора изкарва е правил инфаркт. Кадърта може малко да се похълкава, обаче всичко това, приятели, е за добрия. Аз съм мишето. Мишето от врат Саваци. Коста тук. Ага, ето тук ще го турам, да си крафтвам. Така, така сега какво да си крафтвам? Си крафтна за себе си една лопата. Да, една лопата, след което ще правя две вратички. Всъщност една, защото две са ми доста. Така както казах, ще става все по-хубава тази моята пещера. Искайте още, приятели. Ако имате някаква идея за дизайн, го напишете в коментарите и така нататък. Тем подобни пещери. Аре бе, не може ли малко... Аха! Камъче, скъпа мила камъче. Според вас, кое е най-яката музика? Според мен е метал и рап. Цалката е тъп. Аз знам най-тъпата чалка на света. Ще се изпея. Чакай да се съблеча. Чакай да се съблеча. Кой харесва чалка? Аз знам кой е. Виледжерите. Ако сте виждали отгоре, това е Рей Мистерио Диди ми го каза. Ако сте виждали, когато ударите виледжер, защото знам, че по принцип всеки един път, че всеки човек е ударил виледжер. Като ударите виледжер, ако сте виждали, отгоре излизат едни михурчета с едно като огънче. Ами това всъщност знаете ли какво са? Това е Рей Мистерио Диди ми го каза, запомнете го. Това всъщност са псовни баци. Представяш си? Виледжерите да псуват. Представи са. Удрате и ти ги удраш и те... А защо ме удраш, мамичката ти? Искам само... Обещавам ти, Боже, заклевам се, няма никога да умирам в Майнкрафт. Ще игра хардкор. Сам те моля за едно. Yes! Не ми ли даде към... Yes, бебе! Аха. То ми даде камък за кирка. Така. Слагам го в деветката. В Египет я чал ги. Трябва да пусна много готин метал или рап някой път в епизодите. Как те фене? Бе, чуписа дарта козатка. Така. Искам колстон, за да мога да разкърса тук всичко, да го направя много секси. Остана. Къде потас? Да, печката. Сега си крафнем торчета. Така. Шурие. Така. Така. Оси. Добре. Това отива в печката. Марш печката ти казах, Защо не отиваш в печката? То, като се замисля, аз трябва да си направя чест. Ще направя някой ден по същото време. Рей Мистерио Диди, знаеш, от ние с него сме в едно училище. Според вас не ви ли тъпче жестоко малораниците? В смисъл, не са ли ви адски тежки? Аз ще почна протест! Не, всъщност даже мисля да напиша една книга, да се казва Психология за учители. Ще са наистина лури. Тази че като по-немски вика, който проговори, писа двойка, бац. Езика е много труден. Сега като каже, че езика е много труден, това като че ли жестоко ни помага да го учим. Напротив, само по-малко ни такова да учим. В смисъл, ние ще го научим да има, брат, сега.
Боже. Ако съм болничък, не съм. Както да изражи. Офара, щупих торча. Пума. Абе, за тук. Така. Това исках. Толкова ли беше трудно? Нали не беше трудно? Чести, как не беше трудно? Затвори устата, почна да го правиш, уре. Чек се. Кой колко речи? Стига, брат. Сега трябва да почвам. Не от начало да има. Абе, пусни си ти казах много нещастни. Хапо, мамиц. Нищо не да кажа. Боже. 20 лева. Ти ми дай, са те докарам до Уругвай. Какви дрънка, ма? Сега само да се Така. Добре, хора. Това беше всичко за днес. Довиждане. Защото правя клип. Как защо?